Чувствали ли сте някога онова желание да избухнеш пред някой, който те е наранил, но е осъзнал, че тази реакция само ще даде повече сила на другия? Човекът, тези, които губят пътя си в гняв, стават заложници на тези, които са ги провокирали. Точно в този момент стоическата дисциплина показва своята стойност. Да се научиш да трансформираш болката в сила, отсъствието в тихо оръжие и безразличието в остър меч. Повечето мъже днес се спъват в един и същ камък. Липса на цел, отлагане и емоционална слабост. Те живеят за очите на другите, когато трябва да култивират самоконтрол и стратегическо незачитане на мнения, които нямат значение. Пътят не е лесен, но тези, които изберат да го следват, откриват, че истинският успех се състои в това да видят как агресорът се разпада пред тяхното непоклатимо спокойствие. Това видео е за вас, ако искате да се освободите от незабавните реакции и да се научите да играете играта на мълчание и еволюция. Тук ще разберете как отсъствието може да бъде по-болезнено от хиляди конфронтации, как презрението унищожава егото на другия и как самоконтролът е най-силното оръжие на съвременния човек. Така че възползвайте се сега, абонирайте се за канала, включете известията и споделете това видео с брат или сестра, които трябва да се научат да спрат да бъдат роби на гнева. И искам да отправя предизвикателство. Оставете една от тези думи в коментарите като публичен ангажимент към вашата стоическа трансформация. Напишете дисциплина, вътрешна сила или избирам добродетелта. Това не е просто коментар, това е обет за смелост към себе си. Когато някой се опита да ви провокира, първият ви инстинкт е да отвърнете. Безразличието обаче е много по-силно от всяко незабавно отмъщение. Агресорът чака вашето избухване, иска да ви види как губите контрол. Като не реагирате, вие прекъсвате този цикъл и поемате контрол над ситуацията. Това е като да изключите музиката по средата на парти. Внезапно другият вече няма ритъма да танцува. Мълчанието и самоконтролът създават непоносима тежест върху егото на човека, който се е опитал да ви нарани. Да реагираш с гняв е като да налееш бензин в огъня. Може да почувствате моментно облегчение, но след това осъзнавате, че само сте разпалили огъня. Безразличието, от друга страна, е като студена вода. Гаси огъня и охлажда атмосферата. Онези, които очакват драма, конфронтация и викове, срещат само липса на отговор и нищо не е по-разстройващо от това да кажеш на някого, че не те интересува. Това отношение генерира тихо презрение, което се превръща в истинско психологическо оръжие. Силните мъже разбират, че отмъщението не носи победа. Това само удължава войната. Когато практикувате безразличие, вие показвате, че нямате нужда от конфликт, за да се утвърдите. Марк Аврелий веднъж каза, че силата не е в контролирането на другите, а в владеенето на себе си. Агресорът губи почва, защото е очаквал да паднете до неговото ниво. Самоконтролът е невидимият удар, който разглобява врага, без да се налага да си мръднете пръста. Помислете за ежедневни ситуации. Колега прави разкопки, непознат се опитва да ви унижи публично или дори някой, когото обичате, ви провокира. Ако отговорите, вие играете заедно.
Ако реагирате безразлично, показвате, че не се интересувате от играта. Тази липса на отговор е обезпокоителна. Другият човек започва да се съмнява в собствените си сили, докато вие пестите енергия и оставате фокусирани върху успеха си. Това е дълга игра. Безразличието не означава слабост, а по-скоро стратегическа интелигентност. Съзнателното презрение изисква повече сила от повишаването на тон. Тези, които практикуват селективно мълчание, демонстрират по-широка визия, която не е ограничена до този момент. Това е като воин, който избира своите битки. Биете се само когато има цел, а не защото някой е набил егото ви. Тази дисциплина е рядка и затова има толкова силно въздействие върху онези, които се опитват да ви дестабилизират. Ключът е да разберете, че отмъщението ви свързва с миналото, докато безразличието отваря пространство за бъдещето. Тези, които търсят отмъщение, остават обвързани с агресора, впримчени в емоционални вериги. Но тези, които владеят самоконтрола, прекъсват тази връзка и вървят напред към собствения си успех. Това не е далечна теория, това е ежедневна практика. Когато някой ви обиди, поемете дълбоко въздух, усмихнете се вътрешно и продължете напред. Празнотата, оставена от тяхното отсъствие, е най-жестокото наказание. С времето безразличието се превръща не просто в реакция, а в начин на живот. Научавате се да пестите енергия, да защитавате спокойствието си и да давате приоритет на това, което наистина има значение. Агресорът може да упорства, но ще откриете, че стрелите му не оцелват нищо друго, освен вятъра. И точно в този момент откривате истинската победа. Презрението не храни врага, то просто го оставя да изсъхне. Успехът на вашето мълчание е доказателство за вашата сила. Когато някой те нарани, изкушението е да покажеш възмущение, да докажеш, че не понасяш удара. Но отричането на важността е най-смущаващата стратегия. Мълчанието тежи повече от 1000 остри думи, защото показва, че не ви пука. Това безразличие боли по начин, по който отмъщението никога не би могло. Празнотата, която създавате, като не реагирате бавно, разяжда агресора, оставяйки го сам със собственото му разочарование. Придаването на важност е раздаване на власт. Всеки път, когато отговаряте, оправдавате се или се опитвате да се защитите, вие давате на другия човек пространство да се чувства контрол. Но когато предложите отсъствие, играта се променя напълно. Внезапно този, който искаше да доминира, се оказва изправен пред студена, непробиваема стена. Липсата на реакция превръща образа им в нещо непостижимо. И в този момент мълчаливото презрение струва повече от всеки спор. Помислете за социалните медии. Някой ви провокира, надявайки се на харесвания и аплодисменти от публиката. Ако ги игнорирате, убивате партито, преди дори да е започнало. Човекът е оставен в вакуум, впримчен в ехото на собствените си думи. Този самоконтрол не е лесен, но е доказателство, че сте овладели емоциите си. Агресорът, свикнал да се храни с конфликти, се оказва изправен пред празен банкет. И нищо не е по-болезнено от това да бъдат лишени от вниманието, което толкова отчаяно жадуват. Отричането на важност не означава бягство. Става въпрос за избор, къде да изразходвате енергията си. Дисциплинираният човек разбира, че всяка реакция трябва да служи на по-висока цел. Ако няма печалба, няма смисъл да губите време. Това отношение демонстрира яснота на ума и укрепва пътуването ви към успеха. В края на краищата, защо да се отклонявате от собствената си еволюция, за да отговаряте на някой, който не допринася с нищо? Отсъствието е щит,
който защитава вашето пътуване. Празнотата има опустошителен ефект, защото настройва другия срещу себе си. Те не срещат никаква съпротива, никаква емоция, с която да се хранят, само мълчание. Това принуждава агресора да се изправи пред собствената си незначителност. И това е най-лошата рана – да осъзнаят, че ударът им не е въздействал. Междувременно вие растете, фокусирате се върху целите си и постигате конкретни резултати. Презрението се превръща в гориво за вашата победа. Отричането на важността изисква постоянна практика. Ще почувствате желание да отговорите, за да покажете, че не приемате неуважение. Но точно в този момент самоконтролът трябва да вземе връх. Дишайте, усмихвайте се вътрешно и продължете напред. Отсъствието е най-трудният урок, който някой може да получи. Сякаш изтриваш съществуването на другия от радара си. Това не е слабост, това е сила, насочена към това, което наистина има значение – вашия растеж. В крайна сметка болката да не си спомняш е много по-жестока от всяка отвърната обида. Когато не им дадете платформа, те изчезват в мрака и тогава се появява и истинската сила. Животът ви продължава, успехът ви се разраства, а агресорът се удавя в празнотата на собствената си неуместност. Презрението, което предложихте прикрито като мълчание, е постоянно напомняне, че те никога не са имали значение. Изчезването без обяснение е една от най-смущаващите стратегии, които един мъж може да възприеме. Отсъствието създава въпроси, подклажда несигурност и оставя агресора без никакви отговори. Докато отмъщението е шумно, безразличието на изчезването е тихо и опустошително. Другият човек е оставен да отгатва вашите движения и тази празнота е по-поглъщаща от всяка директна атака. Това е силата да присъстваш именно чрез отсъствие. Когато изчезнеш, ти разбиваш очакванията за приемственост. Агресорът очаква конфронтация, възможност да изпробва силата си, но намира само абсолютно мълчание. Това невидимо презрение тежи повече от всякакви думи. Все едно гледаш пиеса без актьори на сцената, разочароващо, празно, пусто. И дълбоко в себе си това чувство на изоставеност удря егото, както никаква критика не би могла. Вашето отсъствие е конкретно доказателство за самоконтрол. Отсъствието служи и като лична защита. Оттегляйки се, вие се предпазвате от безсмислени спорове и пестите енергия за това, което наистина има значение. Успехът не се ражда от безкрайни дебати, а от фокус и дисциплина. А изчезването е практическо напомняне, че не е нужно да доказвате нищо на никого. Отсъствието се превръща в защитна бариера и в същото време в наказание, тъй като отказва на другия човек вниманието, което така желае. Прост пример. Представете си този колега, който винаги се опитва да ви провокира. Ако се отдръпнеш, става гориво. Ако изчезнете, или като избягвате разговора, или прекъсвате ненужния контакт, те остават да си говорят сами. Това безразличие е брутално. Презрението се усеща в плътта, защото няма сцена и публика. Отсъствието в този случай не е бягство. Това е мълчаливата победа, която демонтира всеки опит за манипулация. Тишината на отсъствието отваря пространство за по-дълбоко размишление. Докато другият човек е изгубен в съмнения, вие продължавате напред с вашите проекти. Самоконтролът се култивира като мускул. Колкото повече тренирате, толкова
толкова по-силен става той. Агресорът на свой ред се гърчи пред празнотата. И точно в това пространство на тишината се разкрива разликата между обикновените хора и дисциплинираните хора. Едната расте, другата повяхва. Изчезването без оправдание също е жест на власт. Тези, които си тръгват без да поискат разрешение, показват, че никому не дължат нищо. Това незачитане на чуждите игри разкрива зрялост и сила. Това е начин да се каже: животът ми не се върти около теб. И това послание не трябва да бъде вербализирано. Простият акт на отсъствие вече предава всичко, което трябва да бъде разбрано. Това е сигурен удар срещу всеки опит за контрол. С времето отсъствието се превръща в запазена марка. Няма нужда да крещите, няма нужда да доказвате, няма нужда да реагирате. Вашето мълчаливо безразличие е най-ясното послание от всички. Другият човек остава с тежестта на празнотата, докато вие преследвате успеха. В този смисъл отсъствието не е просто наказание, то е и напомняне, че самоконтролът е най-доброто оръжие. В крайна сметка тези, които владеят себе си, нямат нужда да се оправдават пред никого. Няма по-голямо отмъщение от това да процъфтяваш в очите на онези, които са се опитали да те свалят. Успехът е тихият отговор, който отеква по-силно от всякакви думи. Докато агресорът чака да ви види в руини, изглежда, че растете, развивате се и завладявате. Това практично, насочено към резултатите, безразличие премахва всяка атака. Това е като да трансформирате всеки камък, хвърлен по вас, в стъпало, за да се изкачите още по-високо. Когато вие процъфтявате, другият човек е принуден да се изправи пред собствената си незначителност. Презрението не идва от обидите, а от липсата на влияние, което са имали върху живота ви. Вашият самоконтрол да не реагирате създава пространство за създаване, производство и превъзходство. Това боли повече от всяко отмъщение, защото показва, че ударът е бил напразен. Вашият блясък подчертава провала на другия човек. И нищо не наранява егото на агресора повече от осъзнаването, че е бил игнориран. Успехът не трябва да се парадира в социалните медии или да се крещи публично. Тя трябва да бъде изградена с ежедневна, последователна дисциплина. Това е новата работа, която намирате. Колкото по-силно тяло развивате, толкова по-ясен ум култивирате. Тези резултати говорят сами за себе си. Липсата на директен отговор се превръща в мълчаливо презрение. Но постоянната еволюция е истинският невидим удар. Растежът е да заглушиш врага, без да отваряш устата си. Представете си някой, който ви омаловажава, казвайки, че никога няма да постигнете нищо. Месеци по-късно излизате в по-добра форма, с нови проекти и по-стабилен живот. От само себе си се разбира. Самият контраст между това кой сте и това, което са очаквали да бъдете, е унизителен. Тази празнота от реакция, изпълнена с успех, превръща вашето пътуване в урок. Самоконтролът се оказва не само полезен, но и важен. Тайната е да използвате гнева като гориво, а не като водач. Дисциплинираният човек не търси отмъщение, те търсят резултати. Те разбират, че губенето на енергия за негодувание е загуба на време. Вместо това, те инвестират в себе си. Безразличието става практично, когато се фокусирате върху това, което можете да контролирате – вашата еволюция. И всяка победа, всяко постижение, всяка стъпка към върха е напомняне, че презрението е по-ефективно от всяка конфронтация. Успехът също е заразителен.
Когато процъфтявате, вие вдъхновявате другите да последват примера ви. И това допълнително засилва поражението на агресора, който вижда не само вашия растеж, но и разширяване на неговото влияние. Липсата на реакция се превръща в колективно движение. Ставате пример за самоконтрол и дисциплина. И докато другите се давят в завист, вие градите живот, който говори сам за себе си, солиден и недостижим. В крайна сметка успехът не е просто отговор. Това е трансформация. Доказва, че липсата на отмъщение е най-добрият път. Агресорът остава в капан в миналото, докато вие се движите към бъдещето. Презрението се състои в това да не поглеждаш назад, да не хабиш нито капка енергия за тези, които са се опитали да те наранят. Процъфтяването е крайната победа, защото показва, че безразличието не е просто мълчание. То е еволюция, то е постижение, то е сила. Да мразиш някого означава да останеш привързан към този човек, дори и мълчаливо. Презрението от друга страна е пълно унищожение. Не става дума за преструване, че не ви пука, а за наистина забравяне, поведение, сякаш другият човек никога не е съществувал. Тази празнота е непоносима за търсещите внимание. Безразличието се превръща в опустошителен удар, защото няма начин да се преборим с него. Невъзможно е да победиш някой, който просто не играе. Когато презираш, ти прекъсваш всички връзки, които са те свързвали с агресора. Няма подхранвани спомени, няма загуба на енергия, няма място за негодувание. Самоконтролът се проявява в това да не позволявате на другия да заема дори една мисъл. Това е най-голямото презрение – да не съществуваш в ума си. И колкото и да е парадоксално, точно това разрушава егото на човека, който се е опитал да ви нарани, защото нищо не боли повече от това да бъдеш изтрит. Презрението има фина, но опустошителна сила. Не изисква остри думи или агресивни жестове. Това е простият акт на движение напред, без да поглеждате назад. Тази липса на внимание е постоянно напомняне, че другия човек вече няма никакво значение. Докато мнозина хабят енергия за отмъщение, вие се посвещавате на успеха и всяка мълчалива стъпка е ясна демонстрация на сила. Помислете за бивши връзки. Често това, което боли най-много, не е да видите човека с някой друг, а да осъзнаете, че са продължили напред, без дори да ви помнят. Тази празнота е жестока, защото разкрива суровата истина. Ти вече не си важен. Точно така действа презрението. Другият човек се удавя в собственото си наранено его, докато вие растете в мир. Това тихо безразличие е най-елегантната победа, която съществува. Да презираш означава също да избираш себе си. Вместо да губите време в опити да докажете нещо, вие инвестирате енергия в изграждането на живота си. Самоконтролът се засилва, когато насочвате фокуса си към реални цели. Четенето работи като медитации на Марк Аврелий или писма от един стоик, поемата на Сенека, ни помага да си спомним, че най-голямата сила е в овладяването на себе си. Тогава презрението се превръща не само в наказание за другия, но и в дар за себе си. Забравянето е по-силно от омразата, защото омразата все още създава връзки. Тези, които мразят, все още таят спомени, все още разговарят вътрешно с миналото. Презрението прекъсва тези нишки веднъж завинаги. Превръща отсъствието в незапълнима дупка.
Агресорът, изгубен в тази празнота, не намира начин да отвърне на удара. Мълчанието се превръща в писък, забравата в осъждане. Именно в този момент безразличието се оказва непобедимо оръжие. С течение на времето разбираш, че презрението не е просто стратегия, а начин на живот. Освобождаващо е да не носите безполезен товар. Живее се леко, с яснота и фокус. Другият човек се губи, опитвайки се да разбере къде е сбъркал, докато вие дори не можете да си спомните името му. Този контраст е крайната победа, успехът да продължиш напред без негодувание, само с безразличие и самоконтрол. Забравянето е върховният акт на абсолютна власт. Истинската сила не се състои в това да доминирате над другите, а в това да контролирате себе си. Самоконтролът е умението, което отличава обикновените мъже от непобедимите мъже. Когато сдържате гнева си, избягвате отмъщението и отговаряте с безразличие, вие показвате, че контролирате собствените си емоции. Тази липса на изблици смущава всеки агресор. Презрението в този контекст не е просто стратегия, то е знак за зрялост. Да овладееш себе си е по-трудно, отколкото да овладееш враг. Всеки може да изпусне нервите си, да крещи, да чупи неща или да си отмъщава. Но малцина имат дисциплината да си поемат дълбоко въздух и да продължат напред. Самоконтролът изисква ежедневно обучение, като мускул, който се нуждае от укрепване. Всеки път, когато изберете мълчанието пред гнева, доказвате на себе си, че сте на пътя към успеха. Това е невидимата победа, която изгражда велики хора. Самоконтролът също е защита. Когато останете спокойни пред лицето на провокация, предотвратявате другия човек да диктува действията ви. Липсата на реакция прекъсва цикъла на манипулацията. Вместо да бъдете водени от врага, вие държите здраво юздите. Това мълчаливо презрение показва, че каквото и да прави другият, вашето равновесие е непоклатимо. И нищо не е по-страшно за един агресор от някой, който не може да бъде контролиран. Мъжете стоици са тренирали самоконтрол чрез медитация, ежедневен размисъл и дисциплинирани навици. Можете да приложите това днес, като прочетете медитации Марк Аврелий преди лягане или писане в дневник за подреждане на мислите. Тези практики изграждат умствена яснота. Когато настъпи моментът на провокация, не реагирайте импулсивно. Мълчанието става естествено, а безразличието се превръща в щит. Презрението в този случай се усъвършенства чрез практика. Самоконтролът не означава липса на емоции, а по-скоро владеене над тях. Може да почувствате гняв, тъга или разочарование, но не им позволявайте да ръководят действията ви. Тази дисциплина е освобождаваща. Тези, които губят нервите си, стават роби на момента. Тези, които поддържат контрол, стават господари на собствената си съдба. Следователно, успехът се ражда от този баланс. Няма по-голяма победа от това да побеждаваш себе си всеки ден. В ежедневието самоконтролът доказва своята сила. Когато шофирате в задръстване, когато някой ви прекъсне, изберете да се усмихнете, вместо да клаксоните. На работа, когато колега се опита да ви провокира, изберете мълчание, вместо незабавен отговор. Тези малки натрупани практики трансформират живота ви. Липсата на прибързани реакции предизвиква уважение, защото всеки разбира, че не се разклащаш лесно. Контролираното презрение се превръща в белег на власт.
В крайна сметка, самоконтролът е в основата на всичко. Безразличие, презрение, отсъствие и дори самия успех. Нищо от това не би било възможно без дисциплината да владееш себе си. Това е върховната сила, защото те прави непобедим в лицето на външния хаос. Светът може да крещи, провокира и подтиква, но вашият ум остава непоколебим. И именно в тази вътрешна тишина намираш истинската свобода. Да владееш себе си без съмнение е най-голямата победа. Сега, след като покрихте всяко учение, остава въпросът: желаете ли да приложите всичко това на практика? Няма смисъл да разбирате силата на безразличието, отсъствието като наказание или презрението като пълно унищожение, ако в разгара на момента се оставите да бъдете увлечени от емоциите. Истинският стоик се доказва не на думи, а в мълчаливите действия на ежедневието. Спрете за момент и помислете: колко пъти сте давали власт на врага, просто като сте реагирали? Колко възможности за успех са били пропилени поради липса на самоконтрол? Дисциплината започва с тези подробности. Когато умът ви призовава за отмъщение, трябва да изберете мълчанието. Когато егото ви изисква отговор, трябва да изберете еволюцията. Пътят не е лесен, но е прост. Овладейте себе си и всичко останало става маловажно. Превърнете болката в дисциплина, атаките в гориво и мълчанието в победа. Не забравяйте, че агресорът винаги очаква шум, но празнотата е тази, която го разяжда отвътре. Истинската сила се крие в това да бъдеш свободен, да не зависиш от реакциите, да бъдеш господар на собствената си съдба. И сега те питам: имаш ли смелостта да живееш така? Готови ли сте да практикувате стратегическо безразличие и да използвате презрението като оръжие? Ще използвате ли отсъствието си като защита или ще продължите да бъдете заложник на провокациите на другите? Ако отговорът е да, тогава се присъединете към това братство от силни мъже, абонирайте се за канала, включете известията и споделете това видео с всеки, който има нужда да чуе това съобщение. Трансформацията започва, когато решите да предприемете действие.